Има храни, които не запушват вените ти, а им помагат да останат чисти. Ето най-важните. Първо, мазната риба. Сьомга, сардини, скумрия. Богати на омега-3, които поддържат съдовете гъвкави. Орехи и бадеми. Полезни мазнини, които намаляват възпалението и поддържат холестерола нормален, боровинки и малини. Антиоксиданти, които защитават артериите от увреждане. Авокадо. Здравословни мазнини, калий и фибри. Комбинация, която пази съдовете, зехтин, екстравърджин. Една от най-добрите мазнини за сърцето. Намалява възпалението в тялото. Овес. Богат на фибри, които намаляват лошия холестерол. Една проста закуска с голям ефект. Тъмнозелени зеленчуци. Спанак, кейл, манголд. Подобряват кръвообращението и кръвното. Чесън. Помага за по-добър приток на кръв и по-ниско кръвно налягане. Не трябва да променяш всичко. Добави една или две от тези храни и тялото реагира. Харесай видеото. Така помагаш на канала. Абонирай се за още ясни и разбираеми видеа за здраве. Правим го простичко, за да го прилагаш.